Производител на семена повече от 60 години, Еоралис е един от лидерите на европейския пазар при царевица и маслодайни култури. Царевица, слънчоглед, сорго, соя, рапица. За да сме конкурентно способни в динамичната бизнес среда, в която оперираме, ние разчитаме на нашите стабилни основи – иновация, производителност, качество и надежност. Отношенията ни, основани на взаимно доверие, се базират на изконните ценности на групата – фокус върху клиента, грижа, креативност, намиране на решения. С цел подсигуряване на международното си развитие, Еоралис управлява целият цикъл на семепроизводството – от полето до торбите с семена. Качественият контрол е от съществено значение. Нашите заводи са разположени в най-подходящите земеделски зони за произвежданите от нас култури. Лескар. С над 10 000 хектара разнообразни почви в умерения океански климат, тази област предлага идеални условия за производство. Естествените валежи и умерените температури създават условия за висок добив. Черкаси. С 6000 хектара изключително плодородна черноземна почва и континентален климат, този район предоставя много възможности. Френският експертен опит, комбиниран с екип от местни специалисти, подсигурява конкурентноспособна и качествена продукция. Севиля. С 5000 хектара качествена почва в горещия и сух климат, този район е без болести по културите, което осигурява взискателно производство. Напоителните системи дават възможност да се произвежда навсякъде от Севиля до Кадис или Албасете. Еоралис непрекъснато развива индустриалното семепроизводство. Всяка година нашите експерти произвеждат повече от 250 вида хибриди. Те отговарят на всички производствени стандарти и са адаптирани към специфичните за всяка страна почвено-климатични условия, за да дадат възможно най-богата реколта. За да подсигури високата производителност на хибридите, Еоралис използва модерна техника с GPS наблюдение по време на сеитба и прибиране на реколтата. Разчитаме също така и на напоителни системи, покриващи 100% от производството. Най-високата чистота на семената е гарантирана от редовни посещения на производствените полета, на които се извършва ръчно и автоматично отстраняване и сортиране. Когато е необходимо, прилагаме и подходящи фитосанитарни обработки. Когато пристигат в завода, партидите семена се проследяват чрез баркод система и всички действия се наблюдават посредством софтуерни системи, за да се гарантира пълна проследимост. Реколтата се събира, когато нивото на влагата е още високо, като така се гарантира кълняемост на семената. Средно на ден един завод на Еоралис приема 1000 тона събрана продукция. Процесът на изсушаване и стабилизиране се случва постепенно в следващите 72 часа, като запазването на реколтата винаги е приоритет. Всички наши заводи са оборудвани с модерни линии за почистване, оразмеряване и пакетиране, които за един час произвеждат 600 торби със семена 24 часа в денонощието. Производственият процес, фокусиран върху качеството, се регулира допълнително в зависимост от културата, конкретната генетика, специфичната обработка на семената и изискванията за тяхната чистота. През целия производствен процес качеството се проверява 12 пъти, от полето до торбите с семена, доставени на клиентите. Всеки завод на Еоралис разполага с лаборатория за контрол на качеството, която съответства на стандартите на ИСТА. Главната лаборатория във Франция обединява всички резултати и контролира глобалната дейност. През целия цикъл на създаване на семена се тестват следните елементи на производителността – кълняемост, тест с охлаждане, тестове за сортова и генетична чистота, за потвърждаване липса на ГМО, за устойчивост на хербициди, за дозиране на фитосанитарни продукти. Като семенарска компания с 60 години опит, Еоралис контролира всяка стъпка от производството и гарантира изключително качество на посадъчния материал. Когато избирате Еоралис, нашите дистрибутори и фермерите залагат на експертна научна дейност, която подсигурява мощен генетичен прогрес, семена, които отговарят на високотехнологичните изисквания, отлично качество, опитен и открит екип, гъвкав и личен подход. Еоралис – експертът в семепроизводството.